Здравейте, скъпи приятели! Предаването, което гледате в момента, е Фолклорна трапеза, а аз – Каролина Дичева. Днес, в първата част от днешната ни среща, в фокуса на нашето внимание, ще бъде седмият национален научен семинар «Траките и виното», който тази година се проведе в град Мелник. Семинарът се организира по повод Деня на археолога и празника Трифон Зарезан. Екипът ни пътува до Мелник, за да заснеме за вас едни от най-интересните моменти от събитието. Във втората половина на днешното предаване ще излъчим една от емблематичните рецепти за Мелник, която, разбира се, се приготвя с хубаво местно вино. Така смятаме да премине този епизод на Фолклорна трапеза. Останете с нас, сега започваме с песен от Санданският край. Така, след това музикално въведение в днешния епизод на Фолклорна трапеза, сега поставяме началото на нашия видеоразказ за седмото издание на Националния научен семинар «Траките и виното». Главен организатор е Националния научно-експедиционен клуб към ЮНЕСКО. Семинара за първи път бе реализиран през 2018 година, всъщност тази година е шестата поредна година, но седмо поредно издание, тъй като през 2022 година го направихме два пъти, веднъж във виртуална среда и веднъж физически в Старосел. Идеята е по мое предложение, за съжаление през 2017 година загубих майка си, която беше виден български археолог, дългогодишен заместник директор на местния исторически музей в Казанлък, и в нейна памет предложих в
ръководството на Националния клуб на ЮНЕСКО да се провежда събитие, нали, това беше моя лична кауза, но разбира се приета от екипа на НИК ЮНЕСКО, да се проведе събитие по повод 14 февруари, което е свързано с Деня на археолога и Трифон Зарезан като Ден на лозарите и винарите в България. Къде до сега е провеждан този семинар? Физически семинара три поредни години се провеждаше в град София и с настъпването на пандемията две поредни години го провеждахме в виртуална среда. Както споделих по-рано, през 2022 година физически го проведахме в Старосел и сега в Мелник. Защо в Мелник? Защото Мелник е град с традиции във винопроизводството и всъщност Мелник е един от центровете, които заслужават първо да попаднат под прожекторите на българския винен туризъм, а и не само на българския, а и на световния. Наша основна задача като Национален клуб ЮНЕСКО е да популяризираме всички сектори на културния туризъм, в това число и винения. И тъй като Мелник се слави с собствено вино, собствени винени сортове, заслужава да бъде под прожекторите. Смятам, че решението е много добре обосновано, тъй като Мелник има дълги традиции във винарството, така че решението да бъдем тук в тази столица на виното на Югозападна България е отлично според мен. Мисля, че това е едно много добро решение. Този прекрасен град, град на виното, просто архитектурата, духът на града е невероятен и се допълва от прекрасния вкус на виното. И съм много благодарна на организаторите за поканата да бъда в този прекрасен град. Мелник е емблематично название, когато се говори за вино. От друга страна, естествено, траките, които са били навсякъде по сегашните български земи и са дълбоко свързани с целият процес на винопроизводство и винопитие, така че тази връзка е съвсем логична между Мелник, виното и траките. За мен е поне. Първият ден от седмото издание на Националния научен семинар «Траките и виното» беше предвиден за представяне и дигитална видеоконверсия на традиционния стия и вина от Мелник и региона, осъществени от екип на Еврофолк ТВ и телевизионното предаване «Фолклорна трапеза». С участието на домакина на събитието, господин Пламен Митов, управител на хотелския комплекс, с чиято изключителна подкрепа се проведе семинара. На следващия ден се състоя лекционната част, която стартира с официално откриване, на което присъстваха официални гости в лицето на заместник кмета на община Сандански, госпожа Караджова, кмета на град Мелник, господин Сашо Филипов, доктор Пламена Заячка, съветник в Министерство на туризма, господин Пламен Митов, управител на хотелски комплекс в Мелник, професор Владимир Пенчев, директор на Института по етнология и фолклористика с етнографски музей при БАН, професор Галина Богданова, председател на Организационен комитет на научни интердисциплинарни семинари мрежа информационно общество при Институт по математика и информатика към БАН, доктор Калина Сотирова-Вълкова, секретар на секция Софтис при Институт по математика и информатика към БАН, господин Калян Николов, председател на Европейска асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, господин Антон Ковачев, директор на археологически музей в град Сандански, господин Кристиян Калчев, председател на НЕК ЮНЕСКО и господин Георги Гълъбов, заместник-председател на НЕК ЮНЕСКО, както и господин Тони Николов, организатор на семинара и главният организатор на събитието, госпожа Весела Георгиева, която бе и модератор в провеждането на лекционната част на семинара. Сред първите с приветствие към участниците, организаторите и гостите се обърна кмета на град Мелник, господин Сашо Филипов. За мен е чест и почитание да имаме такива видни гости в лицето на хора представители от БАН. Никога до сега в нашия град не е имало такова събитие. Сте живи и здрави, добре сте ви дошли. Благодарим. От името на кмета на община Сандански успех на семинара пожела госпожа Павлина Караджова, заместник кмет, ресор социални и хуманитарни дейности. Удоволствие е за нас, че всъщност, въпреки че не сме място, където исторически план, но това естествено вие ще го кажете в рамките на семинара, исторически план нямаме данни да са населявали нашата община Траки,
но пък със сигурност сме общината, в която се произвежда, може би, едно от най-хубавите вина в България. И доказателство за това е, ако имате възможност и се разходите в района на Мелник, че едни от най-добрите винарни с престижни отличия в не само национален, но и международен мащаб, с невероятното вино, което приготвят, ще ви оставят така дълъг и със сигурност един невероятен спомен за това, че сте избрали точно това място за вашия земля. За мен ще бъде огромно удоволствие да видя какво ще представите, така че благодаря ви за поканата и успех! Поздравления и благодарности към домакините и организаторите на седмото издание на Националния научен семинар «Траките и виното» поднесе и доктор Пламена Заячка, съветник на министъра на туризма на Република България. Радвам се да бъда днес тук, не само като част от екипа на Министерството, но и като представител на академичните среди. Искам на първо място да поздравя и домакините за тяхната активност и за утвърдената винена дестинация. Искам да поздравя и организаторите на ЮНЕСКО с тяхното активно ръководство. Дейността им става все по-видима и работата върху разпознаваемостта, социализирането и популяризирането на културното наследство и материално и нематериално една изключително важна тема, не само за научните среди, но и за България. И много се радвам, че днес тук, освен представители на общини, на институции, има и представители на академичните среди и, разбира се, на бизнеса. Това е работещия модел, в който всички трябва заедно да работим, за да градим не само препознаването на местни дестинации, но и утвърждаването на България. Веднага след официалното откриване на семинара, пред слушателите в залата и онлайн аудиторията в интернет, своите лекции изнесоха български учени и специалисти в областта на тракийското културно наследство и винопроизводството. Началото постави главен асистент доктор Антон Генов от Югозападен университет Неофи Трилски, Благоевград, с научната си разработка на тема «Вино и пришества в някои исторически извори, касаещи траките». Антропологически анализ и паралели. Защо виното успява да се утвърди като желана напитка? Развитието на културата и виното са дълбоко свързани едно с друго. И самия факт, че все още той е символ на култура, показва, че ние имаме нужда от него. Тоест, виното, освен великолепните си вкусови качества, е необходимо за нашата добра и правилна настройка за живота. Той има способност да облегчава настроенията, да създава добри настроения, когато това е необходимо и съответно с правилната мярка, нали, както подчертахме в текста, който поднесох. А и присъствието му в ритуалите? Присъствието в ритуалите също е в този контекст, да засилва усещанията, да катализира чувствата, да създава някаква празнична илюзия, илюзия за безвремие, за вечност. От това идва широката му употреба в ритуалите и, както знаем, от дълбока древност до наши дни то неизменно присъства и в църковните ритуали, и в ритуалните възлияния на езическите светилища. Тоест, най-вероятно ще продължи да спазва тази своя функция на символна напитка, дори под някаква друга форма. Ето сега виждаме колко популярен е винения туризъм и така нататък. Тоест, то съпътства човечеството. Щом не отпада, кога съпътства човечеството? Кога се възниква винопроизводството? Сигурните данни са от епохата на Халколита. Края на 5-4 хилядолетие преди Христа, тук за нашите земи, е сигурно, че вече имаме сигурно производство на вино, т.е. хората вече умеят да правят вина. С изключително интересна тема хранителните навици на траките през първото хилядолетие се представи и вторият лектор в семинара Ели Филипова от Института по балканистика с Център по тракология при Българска академия на науките. Първият ми въпрос е относно храненето на траките. Здравословно ли са се хранили те?
Разбира се, всеки, който се храни от това, което произвежда, се храни здравословно. Хранили са се най-вече с хлебни изделия. Имат над 10 вида хляб от различни житни култури, включително и хляб с добавки от кестени. Хранят се с месо, разбира се, различни видове месо. Свинското е много застъпено, говеждо месо. Хранят се също така по-рядко с пилешко, по-рядко с риба. Основното е свинско ягнешко. Овцете са по-скоро приоритетно гледани за мляко, сирене и мас. Също така, разбира се, виното и бирата включително. Какво място има виното на трапезата на Траки? Силно застъпено е виното на трапезата, както вносно, така и местно. Вносното е така доста застъпено, него го разбираме по находките на Фурнатара, които са от различни гръцки острови, но за местното вино по-скоро имаме сведения от писмени източници. Разбира се, библейското вино, което е много било популярно в античния свят. Също така имаме химични анализи от няколко некропола, в които се вижда съставките на това вино, че то е ароматно, тежко червено вино. Както знаете, траките не са разреждали виното за разлика от гърци и римляни, т.е. пили са тежко, хубаво вино. За каква посуда са използвали траки? Различна посуда. Сега ние, разбира се, знаем големите златни съкровища, но са използвали и чаши, керамични чаши, също така рок, нали, костни съдове. Различни съдове са използвали, включително и местно производство и вносна гръцка керамика. Дори има предположения, че така, това, че има много вносна гръцка керамика, означава, че траките провеждат гръцкия симпозиум, но по-скоро не е така. Те просто приобщават различните форми, защото от всички писмени сведения знаем, те не пият виното като гърците, не го смесват с вода. Така че не бих казала, че използват гръцкия симпозиум, а свой собствен ритуал. Празници и обичаи, свързани с култа към виното от древността и в наши дни, бе темата, която представи господин Калян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Според историята, познанието за винопроизводство са имали само жреците, именно за използване на субстанцията в ритуали и пророкуване. За усилване на възприятията към виното се добавили различни упойващи субстанции, като бял пелин, семена от тато, брашно от различни гъби. Както винаги се получава, иновациите в технологиите се разпространяват във времето, но свещеността на виното като елемент от култови и религиозни практики е останала и до днес. Представата за научението на зеомоксис в разпределението на правилно и неправилно изявян живот в последствието от това да се представят като две различни места за пребиваване в безкрайността. Едното пребиваване е свързано с безкрайен работен процес на преместване на вода чрез сито, а другото място за пребиваване е безкрайен пир с неограничено количество вино и храна. И не е случайно, че Херодот описва гетите като смели войни, които не се боят от смъртта, което често ги прави нежелан съперник на съседните племена. И днес в традиционното празнуване или като завършек на обреди и ритуали се практикува възпроизводството на райската градина като жертвоприношение чрез храна и употреба на вино като времево-пространствен контакт. Виното като древен митологичен символ на кръвта, плодородието и живота е дълбоко проникнал и в християнството. Всички обреди в чест на Бога го съдържат като гаранция за божествен благодат. В християнството виното е един от най-свещените трансформиращи елементи. Водата се превръща в вино, виното е символ на кръвта на Христос. Култа към виното, като свещен елемент в традицията на празничния календар и в наши дни, най-силно е визуализиран чрез коледните празници и празниците, свързани с отглеждането на лозите и производството на вино. Виното съпътства целия жизнен цикъл и е свързано с почти всички обреди в нашата традиция – от раждане, през сватбена до погребална обредност. Новороденото се измива с вода и с вино да бъде здраво. Виното е символ
на свързането в брака. Виното се налива в основата на къща, виното се оставя в паничка за стопана покровител на дома, тялото на смъртника се измива с мълчана вода и вино, а гробовите се приливат с вино и вода. Изключително интересни теми бяха разгледани по време на кръглата маса, дигитализация и достъпност на тракийското културно наследство, съвместно с интердисциплинарна научна мрежа и семинар информационно общество с водещ професор Галина Богданова. Сред въпросите, които бяха поставени по време на дискусията, бяха: достъпа на хората с увреждания до културните обекти и необходимостта от координация в дигитализирането на културното наследство между институциите, частния сектор и информационните разработчици. Координираност между научните среди и държавната политическа воля. Нуждата от координираност между самите министерства. Изготвяне на ясни стандарти в дигитализирането на недвижимите и движимите културни ценности. Разграничаването между научен достъп и публичен достъп до дигиталните архиви. Застрашава ли дигитализирането недвижимите културни обекти от физическото им посещение? Авторското право и редица други въпроси. Дискусията завърши с предложение за изготвянето на дигитална карта на тракийското наследство в България. Вие сте гост на този семинар. Какви впечатления имате от програмата му, от лекторите? Аз мисля, че стана интересно и дори любопитно събитие, защото имаше добре подготвени информативни доклади от една страна. От друга страна се получи впоследствие интересна дискусия, особено що се отнася до проблемите за дигитализация на културното наследство. Това е един, наистина, извинявам се за клишето, животрептущ проблем, който в последно време ангажира вниманието и на институциите, и на голяма част от колегията. Мисля, че пандемията изигра в това отношение положителна роля, защото фокусира, така да се каже, вниманието върху този проблем. Освен активностите с прякото участие в семинара, организаторите и домакините в град Мелник осигуриха на присъстващите гости богата културна програма, посещения на музеи и обекти на културно наследство в града и региона, както и винени посещения и дегустации. Едно от най-интересните събития от програмата на 7-то издание на Националния научен семинар «Траките и виното» бе посещението на музея и виното в град Мелник и винената дегустация. Музеят е създаден 2013 година, декември месец, отваря врати. Какво може да научи един турист тук? Като идеята на музея е, като дойдат гостите, още в началото до самия вход на колажите по стените е написана както историята на Мелник, историята на виното, също така докато се разглежда музея, по колажите е описано от засяването на лозата, целият процес на обработване до на края на правата на вино и ракия. Има достатъчно информация, която гостите могат да се запознаят. И много експонати, които привличат всъщност внимание. Също така има експонати, а най-старият дне е от 2 век преди новата ера. Това е глинен съд, в който се е съхранявало вино, защото в древността виното се е съхранявало в глинени съдове, които са ги заравали в земята. Понеже земята поддържа една средна температура 12 до 14 градуса, която е най-добра за съхранение на вино. А векове след това, вече когато се изобретяват и дървените бъчви, пък хората започват да копаят в земята изби, пак заради същата температура да се съхранява виното. Защо Мелник е винарски район? Какво го прави по-различен? Самия климат и почвата са благоприятни за отглеждането на почти всички сортове грозде тук. Докато местния сорт, широка мелнешка лоза, който вирае само тук в този регион, единствено тук може да се отглежда. Правени са опити този сорт да се отглежда и по другите части на страната, но без успех. Понеже е топлолюбив и обича песъкливата почва, както е регионът тук, а другите части на страната има години, зимите са по-студени и лозата измръзва. Не повече от 5-6 години се е задържала. И затова вирее само тук. Какво най-често ви питат туристите? Към какво са най-любопитни? Ми най-често ме питат за местния сорт. Виното, което е било предпочитано от Чърчил и когато и особено чужденци.
преди години, преди да излезе ковида, идваха много англичани и още със излизата ме питаха от кое вино е пил Чърчил. Широка мелничка. Да, широка мелничка, защото само тук вирее. А също така съм разговарял с доста гости от различни краища на страната, които от поколения се занимават с лозарство и са казвали, не сме вярвали, че този сорт вирее само тук. Идвали сме специално да си вземем пръчки, засявали сме ги по нашите краища, където живеем, хваща се, разлиства се, но като дойде по-тежка зима и до там измръзва. Видихме, че само тук вирее този сорт. Ценител ли сте на виното в момента? Приключва едно от събитията в програмата на семинара, именно дегустацията тук в музея на виното. Ценител съм по-скоро на, в рамките на дегустацията. Не съм любител в класическия смисъл, тъй като, както каза един от лекторите днес, имало различни степени на пиене на вино. И в зависимост от това колко дози изпиеш, различни са последствията. И ако така дефинираме, аз съм след първата доза, то е само колкото да изпитам аромата и вкусовите особености на това вино. И от тая дегустация днес, мисля, че за първ път присъствам на дегустация, съм особено впечатлена от две от вината. От широката мелнишка лоза и от това вино розе, което се нарече. Пет вида вина се дегустираха, но две от тях ми направиха много добро впечатление, както и музея, в който протича тая дегустация. Семинара беше едно невероятно приключение за мен в формата, в който беше организиран, обявено като научен семинар. Всъщност беше нещо много по-цветно, интересно. Имаше и посещение на музея на виното, където сме в момента, имаше и научна програма, която лично и професионално на мен ми беше интересна, тъй като се занимавам с дигитализация на културно наследство, а тракийското наследство като наследство на безписмената култура на траките не е особено популярно и достъпно в онлайн пространството и въобще в дигитален формат. И по време на семинара, на дискусията и кръглата маса успяхме да обменим интересни практични мнения, тъй като науката не е само теория, относно бъдещето на тракийското наследство, достъпно за младите хора на България, не само на България, как биха могли модерните и съвременни технологии да подпомогнат популяризирането на това хилядолетно наследство, което към днешна дата е малко известно. И това е моето основно впечатление, че бъдещето на подобни по-нетрадиционни, не строго научни формати за семинари в контекста на думата симпозиум, която разбрахме, че всъщност общо пиене на вино още от тракийско-римско-гръцко време, като сложим една опаковка научен симпозиум, вече става нещо интересно, цветно и полезно и за научна гледна и от научна гледна точка практично. Изключително добра организация имат колегите от НЕК ЮНЕСКО и особено главният им организатор Весела Георгиева, която вложи душата си и сърцето си в организацията на този толкова близък до бита на българина семинар. Ами впечатленията ми са много добри. Искам да пожелая на организаторите да не се отказват и да ги приветствам, да приветствам тази тяхна инициатива да свържат такива популярни теми, като винопроизводството, винарство, винен туризъм, с теми на културното наследство, каквито са траките и тракийската култура. Чудесни са впечатленията ми от организаторите и от атмосферата на този хотел, в който сме и на самия град. Нека да завършите с пожелание към тези млади хора, които организират семинара. А може би и препоръки? Препоръки ми винаги могат да се отправят. Те ще бъдат ценни от вас. Аз наистина по-скоро бих се съсредоточил върху положителните емоции, които създава едно такова събитие. Наистина, както се казва, шапки долу пред организаторите, защото една подобна подготовка изисква и логистика и много усилия,
за да се случат нещата така както трябва. Те се случиха. Към края на семинара с мен, какви са вашите впечатления? Реализирали се той така както очаквахте? Нещо повече. Семинара се реализира по-добре от моите очаквания. Аз съм изключително впечатлен първо от нашия домакин. Благодаря на собственика и на управителя на комплекса за цялото гостоприемство, за пълното съдействие в организирането и провеждането на научния семинар «Траките и виното». И радвам се, че с господин Пламен Митов показахме, че публично-частното партньорство е взаимно изгоден процес, за който настоящия семинар е доказателство. Бих искала също така да изкажа своите благодарности към колегите от Националния клуб ЮНЕСКО, благодарение на съдействието, на което успяхме да реализираме научния семинар. Благодаря искрено на местната власт в лицето на община Сандански, кметство Мелник, както и най-специално на господин Пламен Митов и не на последно място на община Казанлък, които също съдействаха с разпространение на материали, свързани с тракийско културно наследство и на Института по математика и информатика при БАН. Ще има ли следващи издания? Какво планирате за напред? Планираме да не прекъсваме научния семинар «Траките и виното». Разбира се, ще запазим момента на изненада. Другата година отново ще се проведе в месец февруари, но къде ще бъде, предстои да разберете. Успяхте ли да опитате всички вина тук по време на дегустацията? Не пропуснах нито едно от вината. Трябва да си призная, че имам своите фаворити – розе и мелнишкото бяло вино, към което в момента се отправям, за да си купя няколко литра. Седмото издание на Националния научен семинар «Траките и виното» завърши с посещение на една от емблематичните за Мелник и района винени изби, позната на много от телевизионните зрители от един от най-новите сериали в българския ефир «Вина». Семейната винарна е производител на смели вина от местни чуждестранни сортове с подчертано мелнишки характер. Разполага с 300 декара собствени лозя край град Мелник и модерна винарна. Тук участниците в семинара бяха запознати с историята и легендите на района, отглеждането на лозовите насаждения, специфичните местни сортове, съоръженията и технологията за производство и съхраняване на вино. Посещението завърши с дегустация на едни от най-емблематичните вина, собствено производство на винарната.
1-5 юни 2023 година в Хисаря, вълшебният български град с вълшебните извори. 11-ти балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. Еврофолк Академи, община Хисаря и Народно читалище Иван Вазов канят за участие хиляди радетели на святото дело за запазване и популяризиране на музикалното фолклорно изкуство на Балканите. Заповядайте! Не пропускайте своя шанс за сценична и телевизионна изява. Представете се достойно и спечелете високи отличия! 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк очаква своите участници от всички краища на Стария континент. Шампионатът ще се проведе от 28 юни до 2 юли 2023 година в едни от най-красивите селища на българското Черноморие – Несебър, Поморие, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте! Спечелете престижни отличия и телевизионна популярност. Станете последователи на Орфеевият завет за сближаване между народите – чрез музика, песен и танц. След разходката ни в Мелник и срещата ни с участниците и организаторите на 7-то издание на Националния научен семинар Траките и виното, сега е време в фолклорна трапеза да излучим и рецептата на едно от най-характерните за Мелник ястия. Вижте кое е то и как се приготвя. И тук виното ще е един от акцентите. Здравейте, уважаеми зрители! Екипът ни е в град Мелник и до мен е нашия домакин в този и следващия епизод на фолклорна трапеза. Здравейте, господин Митов, и благодарим за гостоприемството, което ни оказвате. Здравейте, добре дошли в най-малкия град в България, Мелник. По стара традиция в Мелник винаги гостите посрещаме с чаша червено мелнишко хубаво вино. Прочутото мелнишко вино. Здравейте, здраве. Здраве. Нашето вино с голями традиции, с история и с богата трапеза винаги се консумира. Здраве, здраве, уважаеми зрители. Така, нека да видим и каква ще бъде рецептата, която ще покажете на нашите зрители в това издание на фолклорна трапеза. Върху какво се спряхте? На първата рецепта, която се спряхме, е ястието Бесменка. Стара рецепта, научили сме от нашите баби, от Пиринския край. Основата е на свинско месо с зеленчуци и в гювеч в фурна. Нямам търпение да проследя как се приготвя тази бесменка. Започваме. Започваме. Добре. Благодаря. С месото. Първо трябва да нарежем месото, плешка, свинска, около 600 грама, за гювеча, който е около 2 кг. Това е ястие за 4 души. Може и за повече, зависи дали са на диета. Наредва се на малки парчета. Често ли го приготвяте това ястие? Има ли сезони при него? Празнично или ежедневно е? Ястието повече го приготвяме есента и зимата. Обикновено нашите гости, като дойдат в града, винаги питат за стари рецепти, за стари ястия. Популярно е. Харесват го много. Но специално за свинското месо, повече е песента и зимата. Лятото и пролета разчитаме повече на свежите зеленчуци. В нашия край имаме благодат от Господ и сме богати на зеленчуци от ранния пролет. Това означава, че освен заради хубавото вино, туристите идват и заради хубавата местна кухня. Точно така. Известни сме в целия регион, в Мелник и в другите населени места в Пиринска България, с вкусните гозби и традиционните стари ястия, които сме научили от нашите родители и прародители. Така. Сега включваме котлона, бавим малко олио. Чакаме го да го закрее. Просто да се запечати.
леко трябва да се запечати, за да не се свива месото. След това в гърнето то ще става крехко и сочно. А защо ястието се нарича безменка? По принцип, по старите поверия, безменката е месото, което е на прасето, което е около коремната част. И оттам произлиза и наименованието на ястието. Какъв е следващия етап от тази рецепта? Следващия етап е да нарежеме праза, да го задушиме леко и него с месото, след което ще нарежеме картофите, които да ги наредиме в гърнето, заливаме с месото и с праз, подправки, червен пипер, джоджан, черен пипер и сол и половин чаша хубаво червено мелнишко вино. Разбира се. Как съхранявате тук праза? Имате ли начини на съхранение? Имаме. Правиме го на голями вързопи и с главата се зарива в пясъка, в градината. Идеята на това нещо е празът да замръзне. Когато празът замръзне, той умеква и става много по-вкусен за готвене и по-лесен. Не е жилов, не е... А в същото време се съхраняват абсолютно всички качества, които притежава праслук. Той носи много здравословни ползи на организма. Точно така. В принцип, в нашия край и заради земеделието имаме много малко хора с наднормено тегло. Какво най-често ви питат туристите, когато дойдат в Мелник, освен за вино и за менюто? Историята. Историята на Мелник е много богата. Датира преди Христа времената. Мелник е бил на кръстопътя и на Византийската, и на Римската империя. Преди Гръцката империя, траките, племето Сиди, Спартак се води, че е роден по нашите земи. Историята е много богата и хората се интересуват от това най-вече. От историята на виното има стари хора казвали, че първото винено изложение, което е било 14-15 век, е било във Франция. Тогава Мелник е бил 12 000, на Париж е бил 19 000. Мелнишкото вино е било по-хубо от френското. Продължаваме да запържваме месото, да го запечатиме. След като го запечатиме, за момент трябва просто да сложим и праза. Обикновено се казва, че Мелник е най-малкият град. Към днешна дата колко жители живеете тук? Точната бройка не мога да я кажа, около 140-150, може би сме и 200, не мога да кажа точно, но тази бройка варираме. Познаваме се всичките, приятели сме, уважаваме се. Като етноси? Българи. 100% българи. Какви са най-големите празници, които отбелязвате в Мелник? Най-големият празник беше Трифон Зарезан. Разбира се, празника на виното. Фестивалът е много голям в Мелник. Тази година, след 2 години пандемия, и общинската власт, и местната власт се постараха. Програмата в Окорната беше много богата. Градът беше пълен с туристи. Доста гости от Македония, доста гости от Гърция. Мисля, че се получи много весело. Имаше конкурс за вино. Най-хубавото вино спечели, разбира се. А следващият хубав празник е седмицата след Трифон Зарезан. Тогава вече по традиция последните години винените изби в региона си отварят вратите за гостите на региона да дегустация и за разглеждане на цялата процес и технология за производство на вино. Всяка една изба прави мероприятие в самата си изба и започна да става много популярно. И също региона се пълни. Другия празник е в края на август, Света Зона. Тогава е традиционният празник и събор на Мелник.
пак се пълни, хората го знаят празника, местната власт осигурява програма, разбира се, скаричка, винце и ние след това започваме да береме лузята. Любима дестинация е Мелник за туристи. Да, да. А кои са най-популярните, най-традиционните сортове грозде при вас? Най-традиционните си местните сортове. Ние по принцип сме регион, в който червеното вино надделява. Традиционният най-стария сорт е широка мелничка лузя. След което имаме Мелник 55. То е по-така силно, по-тежко. Сега излязаха нови сортове. Мелнишки рубин, Мелник 1300. Другите сортове от белите вина, които са традиционни, е санданския мискет, керацуда, тамянка. Като това са сортове, които виреят само тук, на песъчливата почва и по устието на река Струма. Последните години излиза страхотно много хубаво розе от широката мелнишка лузя и младите хора започват много да го пият. Освен във винарните, в домовете си правят ли вино хората от Мелник? Пази ли се тази традиция за приготвяне на домашно вино? Този въпрос е напълно излишен. Във всеки дом се произвежда много вино. Абсолютно всички къщи хората гледат. Точни цифри не мога да кажа, нали, като декараж, но всичките хора гледат много вино. Опитват се, спазваме старите технологии, по стария начин се произвежда виното. Абсолютно всичките гледат вино и го... След това го правят вино. Да, да, да. Нека да продължим по технологията на тази рецепта. Може да се добави. Запечатило се леко месото. Сега ще добавим и прас лук. Освен да правите вино, тук мъжете явно умеете и да готвите. Ами, жените са научили. За Мелник няма песен за мъжете, има песен само за мелнишка мума. Да. Си слушаме жените и ние се научаваме да готвим. Така, леко само трябва да умекне празът, след което сега ще започнем да режем картофите. Вече казахте, че в гювеча ще... На едро. Да. Картофа се реже на едро. Други характерни ястия има в Мелник? Какво друго предлагате на туристите? По принцип в Мелник, като дойдат туристите, традиционно, абсолютно, да кажем, 90% или 100% от туристите търсят мелнишките сачове. Другото, което Мелник най-много се търси, е скарата. Домашни суджуци, кюфтета, кебабчета, запекани се търсят много с зеленчуци и месо, но традиционното си е скарата, барбекюто по-новому. Колко часа се готви в гювеча ястието? 2 часа, 2 часа и половина. 2 часа на не много силна фурна или пещ. Ястието става превъзходно и готово за консумация. Колкото по-бавно, толкова по-добре. Нали? Да. И тук важи това правило. В този си вид това ястие хубаво е по-бавно, за да стане крехко месото и всички зеленчуци да си поемат вкусовете и ароматите. Сега на картофите отделно се слага малко
сол само и малко черен пипер. След което продължаваме да бъркаме месото с праза. Месото и праза са леко умекнали и са готови. Сега е време да сложим подправките. Сол и черен пипер. Щедро. Щедро. Спира се. При султан няма проблеми, защото месото си поема точно колкото трябва. Джоджан. Да. Чубрица. И червен пипер. Толкова е достатъчно. Достатъчно е. Няма нужда от повече. Вече уха е доста вкусно. Особено след подправките. Благодаря. След като месото поема от подправките, е време да го изсипеме в гарнето при картофите. Започваме котлона. Точно колкото да напълни гювеча. Точно така. И сега може би най-важното. Най-важната част в това ястие. Около 100 грама червено вино. Винаги, когато се готви, е хубаво виното да е хубаво. Някой път се подценява, изсипва се някакво вино. Напротив, виното трябва да е хубаво, за да може месото и зеленчука да поема от ароматите на хубавото вино. Освен на виното, друга течност ще се добавя ли към гювеча? Не, не. Само вино, без вода, без нищо. Къде ще се изпече сега? Най-важният въпрос. В пеща и около 2 часа ще ви трябва, за да бъде готово ястието и да го опитаме. Екипа ни има търпение, ще изчакаме 2 часа. Благодарим. Пака. Преминаваме към финалния етап от тази рецепта, уважаеми зрители. Следва да видим как изглежда вече готовият гювеч. Ще ви помоля да го покажем на нашите зрители. Това ли очаквахте да видите? Точно. Всичко наред ли? Точно това очаквахме да видим. Хубаво изпечен картоф, хубаво задушено свинско и празът да е леко, леко загорял и той пуска най-силните сокове в това ястие. Така е, изглежда много добре ястието и като визия, и като аромат на този етап. Това мога да кажа за зрителите. Нека сега имате готовност и да го презентирате. Да го видим и как изглежда вече в чиния. Щедри сте тук в Мелник. Така трябва да бъде. За да се пие повече вино, трябва да има и хубаво мезе и в по-хубави количества. Това е готовия продукт. Готовото ястие. Надявам се на хората да им е харесала рецептата. Надявам се да го опитат да я направят. Мисля, че ястието е много добро и се е получило добре. Потвърждавам това. Това е всичко от нас, от мен, уважаеми зрители, и от нашия домакин, господин Митов. За днес
толкова. Сега ви даваме възможност да си запишете продуктите за тази рецепта от град Мелник. Ще се видим отново следващата седмица. Бесменка. Свинско месо, свинска плешка, 600-700 грама. Олио, 50 мл. Праслук, 2 броя. Картофи, 6 броя. Подправки. Червен пипер, черен пипер, джоджен и сол. Червено вино, половин чаша. След тази рецепта от Мелник, сега е време да си кажем довиждане. Но вие бъдете с нас и следващата седмица, когато ще излъчим още няколко рецепти от местната кухня на Мелник. До среща след 7 дни, приятели!